Аре, давай. Ама вие като искате си излагайте, аз съм чао. Абе, що не ти... То като не иска, и аз тръгвам. Чакайте, бе, чакайте, бе, чакайте, Няма бе, чакай. чакайте, бе, нали заради децата го правим, бе? Ама аз дете нямам, точка. Сега последно имаш или нямаш дете? Макс не е мое дете. Чакай, бе! Ти деца нямаш. Ти деца нямаш, ама ние имаме, нали? Направи го заради моите деца. Заради Моника, бе, човек. Направи го заради Моника, аз за какво си мислиш, че го правя? Не страхте от майка и каква Мони. А, това е вярно. Това не е вярно. Защото любовта ми към детето идва преди страха отдавна. Здрасти. Извинявайте. Ти от Смолян ли тичаш, бе? Извинявайте, ако ви забавих, ама просто... Добре, ако искате да го изрепетираме или... Здрасти. Аз съм Тодор, приятно ми. Радо, хайде, защото тук тестостерон ври. Извинявай, само да те питам. Да. Това какво е, бе? Това е грозде. Маврут. А това? Памит. Ами, момчета, аз и на по-голяма маймуна бих се направил само децата да са щастливи. Това... Чуваш ли? Ама всеки си знае, да. Чуваш ли го, адекватен човек? Как бе, виж го, как беше, извинявай, смолянския гостът на столицата. Абе, човек, детето му ще реве. Ой, Заради мой- някакъв костюм на домат и неговото ще реве и твоето ще реве. Ама аз дете нямам, тук съм защото... Тук Абе, съм... слагай, бе, брат, обличай. Аз се обърках, имаш или нямаш, а обаче Галя ще ме съсипе, разбираш ли, и ще ме сервира на децата на тиган. Добре, какво да слушаме палячото? Ще го слушаме. Що му предлага адекватни неща? Казвам ти, отивам в колата за соковете, ти се обличаш. Разбра ли? Да, аз ще ти помогна. Мен пък си ми харесва. Той знаеш колко е приятно в този костюм. Той не знае какво е става. Да, бе, чудесен. Сигурно се чудиш какво правим с тата на тая маса тук. Е много ясно, че ще се чудиш, де. То малко странно изглежда. Но преди да ти разкажа, ще ти дам едно цветенце, а сега ще ти пусна клипа, който ще ти обясни всичко. Пожелавам ти да си щастлива, Добра здрава и прекрасна майка. и да сме заедно. Обичаме те!